И пак здравейте, просто стана някакъв бъг, спря ми, но нищо, това е, както казах, е поредицата от четвърти епизод от моята ларп. И чакайте малко само, опа, не мога да ги мърдам. Опа, то трябваше тук. Нищо. Аз вече имам мамута. Те гледаме. Опа. Гледайте само какви бои мога да се взема. Ред, синя, черна, бяла, оранжева, войнишка, как да го кажа, другото, и той, метално мога и лава да взема. Обаче най-яките за мен са ето тези две бои. И то стана адски дълго нещо, защото 5 минути поне станаха. И затова ви казвам чао.